Какви са възможностите за развитие на капиталовия пазар? Иван спомена, нали, част от тях. Те не са много, но са много силно ефективни и са доказано ефективни. Когато се въртиме в един кръг, липса на ликвидност, липса на компании, липса на ликвидност, липса на компании, този кръг, той трябва да се пресече от някакво събитие, нещо да стане, за да може да се изправи и да започне капиталовия пазар да върви нагоре. Това нещо, според нас, участниците на капиталовия пазар, това е борсовата приватизация. Това ще подейства като катализатор за привличане на чуждестранни инвестиции и за увеличаване на ликвидността. За целта сме провели редица срещи с управляващите в момента, които са декларирали, че желаят да развиват капиталовия пазар. Имаме обещание от министър Трайков и министър Дянков. Силно се надяваме да получат подкрепата и от премиера. Защото имаме опасения, че ако не получат подкрепата от премиера, няма да имаме борсова приватизация. В какво се изразява, какво може да се приватизира? Булгартрансгаз, която беше анонсирана, доколкото знам, беше в доста напреднала процедура и изведнъж се оттегли от приватизация. Една от хипотезите, които се спрягат в публичното пространство, защото никой не е казал официално защо се оттегля, е от страхове този миноритарен пакет, за който се е говорило между 15 и 30%, да не го купи врага, който и да е той. После ще ви разкажа какво става в Източна Европа и дали толкова е страшно да се приватизират енергийни компании през борсата. Булгаргаз може да се приватизира, АЕЦ Козлодуй, енергийния системен оператор, ТЕЦ Марица Исток 2, електроразпределителните дружества, всичко това е сектор енергетика. И останалото интересно, което може да се приватизира през българска фондова борса, това са АДИС, дипломатическите имоти, които са към Министерство на външните работи, които също не е страшно да се приватизират, и ТЕРЕМ. Искам да кажа, че изцяло говорим само за миноритарни пакети. Въобще не говорим за мажоритарни пакети. Така. Другото важно нещо, което може да се направи, за което Иван говори, и виждаме, че българска фондова борса много сериозно работи в тази посока, въвеждането на борса по търгуемите фондове, варанти, опции и фьючерси. Централният депозитар, доколкото ми известно, работи по създаване на клирингова къща, въпреки че нямаме закон за клиринга, но даже и не е необходим да има закон за клиринга, за да имаме клирингова къща. Без клирингова къща не може да търгуваме нито един от горе споменатите инструменти, както и не може да имаме маркетмейкери. Въпреки че имаме опции, системата ги дава, но не е възможно да има без клирингова къща. Защото няма къси продажби и не може да се затварят позициите. И на последно място е промяната в закона за сребърния фонд. Нали, тук е изписано цялото име, за сребърния фонд се става въпрос. Значи, прие се закон, който е толкова дискриминационен спрямо българската инвестиционна общност, че просто ми е трудно да го разбера. Наистина има в две страни в света, където е прият такъв закон, но защо гледаме винаги изключенията, а не правилата, които са за сребърния фонд? Сребърният фонд може да инвестира единствено и само на чужди пазари. Да си държи парите на вънка, да купува чужди ДЦК-та, да купува чужди акции, или другата му алтернатива е да ги държи в БНБ.
няма право да открива, не само да инвестира в, на българския фондова борса, да открива депозити в български банки. Няма право да купува български ДЦК. Според нас тези текстове трябва да се коригират. Ще кажа един пример. По време на азиатската криза 87-ма година Япония и Южна Корея излизат от състоянието си на криза, финансова криза говорим, от състоянието си на криза благодарение точно на сребърните им фондове. Примерите са много. Аз съм подготвил презентации с цели теми за сравнителни анализи на поведение на различни сребърни фондове, в коя страна как е действал, са действали, за да хем да осигурят основната дейност на фонда, хем и да стимулират капиталови си пазар. Ползи от листване на държавни дялове на българска фондова борса. Преди да мина на ползите, искам да кажа, че никой до сега публично не е изказал една вреда за листване на някоя компания на българска фондова борса. Няма аргументи против това компаниите да се листват на българска фондова борса. Може би, така в размисъла на мисли, може би вредата е някоя от ползите. Значи,